Хора, ще играем паркур. Без да искам една фейскама. Биче! Опа, не, обърках хора. Ма искам нов. Ей, това е нов ден. Чакай сега по-нов, ще сваля. Защото като гледам това малко скапам това мап. Ай пак Hunger Game или нещо такова, хората да им е интересно. Няма се паркури. Къде беше това къркърги? Мини гейм. Не знам какво намерим и сме... Ето с въртите, желязните върти. Не, другия под него. Ето я. Аз там. Това не е паркур, ама... Не е къркърги. Моята карма. Аз мразя моята карма. Ти? О, мага, аз пускам Clash Royale, освен Майнкрафт. Толкова съм ужас. Махай тази песен, защото най-тъпота на света. Знаеш, що не ходи на цирка? Аре бе, Вичев. Чакай, ланака. Хората те чакат бе. Дек. Не ми ти кажеш някакъв къргърги, малко ще намеря и... Най-влизи. Как изведнъж влезна бе? Ай, влизай. Не ми дава. О, дава ми! Най-сетне хора, до сега нищо не ни даваше. What? И аз искам Iron каска. Имаш. Хора, той си го направил като на компютъра някакъв. What the fuck, той е... Не знам как. Ай, как ми взе стрелите, мазно, тълно. Раздели ги поне на две. Хора, влизам. И аз съм тъл. Къде съм? Хора, защо не ми се реждат чънковете? Аз съм отвънка. What? Биджев, дай ми често бе, брат. Няма се напроня! Разделяме ги. Мерси. Ти взе ли си дай ме броня, бебе? Да. Значи аз съм. Само да си взема оръжие. Така. Аз имам. Оправиш бе. Вот не ми лагва. Оставих ти една в честа и 4 ти оставих. Гледай, остави една полшана и за мен, бе. Защо не ти взема? Защото ти деля пържолите. Абе, аз нещо пържоли. What? Аз не ме пържоли. What the? Меч! Не по мен! Не бий мен! Биджев! Биджев, убий го! Не мога. Ау! Браво! Браво, нищо. То нищо не прави той. Това не сега ще бие. Аз трябва да се напомня. И... Моля си взема лък. Откъде си взе лък? Братле? Защо се напълних целия с полшани? What the? Ево тук, Насе! Насе! Гледайте, му си бях подредил Насе, ей двете. тук! Ей тук, пристрелите! Пристрелите! Ама някой ме удари! Ей тук! А, добре, мерси. Тук е такова е ръчките, такова е ръчките. Добре, направи го на нормал. Що? Лабиринт. Е, Аз намерих врата.
Къде си? Къде си? Влезна тук? Къде си, бе? Ало, аз намерих врата. Ало, аз го намерих, човек. Какво? Легендарки? Кой е как? Спаунери? Без нищо. Даймът на гръбник. Нали имам, бе? И аз искам. Дай малко ботъл бутилки на мен, бе. Ти ги взе всичките, нали? А? Всичките ли ги взе, бе, биджи? Мерси. Мерси. Имаш ли лапис? И кой си? Аз ще кой си? 17. Ето колко честа имаше, бе, човек? Дай лапис. Аз съм тук, за теб съм. Благодаря ти. Аз си го енчатна на 9 левел. Що ми даш тези букуци, бе, и гадяр? Бах ти букучарника ми даде. Аз нямам левели вече. What? Аз имам 13. 12 левела имам вече. 10 левела, човек. О, супер! Ай, се енчатна на 300. О, аз искам се енчатна! И аз така. Я да ето вида. И още малко! Бойм! И аз имам енчатнат. Имам и лък енчатнат. Моя брат. Следвай ме! Аз имам най-тъпия лък. Докарай. Само си оправя храната и легендарките ябълки. Къде си? Не, имах jump boost, бате! Къде си? Аз знам къде е другата врата. Аната. Аз имам fire respect на меча. Аз имам fire respect. Ти какъв имаш? Имаш ли шарпнес? И аз имам смайт 1. И аз съм там. Ама ако има горе някакви неща, оставяш за мен, аз искам да гледам. О, книгата! Виж това е книгата! Power 4. За мен няма да има такъв лък, човек. Чакай, раздели си, имат някакви... Аз ги взех вече. Аз съм много по-ушен, аз теля съм препълнен. Да, ти имаш повече от мен, ти ги ограбваш първи често. Ама да не трябва да се бием. Не, нещо друго прави. Виж. Абе, нали си не можем? Сигурно ти не забравани, бе. Аз знам, че си имам. Къде си, бе, циганин, нали трябва да чакаш, бе? Хората ще кажат, че съм мангал, защото не знам къде си. Гадняр. Ще чакаш. Как се качи там, бе? Джамбуст ли, бе? Да, и аз имах. Дай на мен, бе. Ти къде изчезна, бе? Хора, пишете ми, нали, че да си пие на една спид. Аз съм бърз като светкайца. Ти си скуклив, аз съм бързак. Кученца! Айде ги убием. Нямам инфинити лък. Моя не може да се чупи. Моя лък не може да се чупи. Много трудно. Чакай, залабна. Ще ти
изгони. Що? Защото ми мене. Хора,